Летни музикални вечери започват от тази събота в двора на джамията в Дупница. Три концерта са планирани. Първият на 31 август, вторият на 2 септември и последния на 4 септември. Като публиката ще чуе барокова музика, джаз и оперно пеене. Организатор на музикалните прояви е Николай Табаков, като идеята му за такъв музикален празник е отдавна. Програмата е разнообразна. Това е един вид, като те са дали има публика. Дупница първия концерт ще бъде барокова музика в събота веща. Заповядайте почитателите на бароковата музика. В понеделник веща пък ще има джаз концерт, а пък в сряда вечерта ще има така оперен концерт. Нали? То не е точно оперен концерт. Оперни арии с популярни изпълнения. Така ще бъде много интересно, много красиво ще бъде. Сега трябва да поканя също хората на една красива обстановка, тук ще направим една аранжировка, да, с едни лампи. Ще бъде много красиво, много интересно. А пък и с красива музика. Надявам се да стане много красиво събитие. Честно си призная, отдавна така мечтая да се случат такива неща в Дупница. Да има по-класическа музика, да има малко по-висока култура. И от това зависи от посещаемостта, нали, естествено, така ще бъде един тест, ако бъде успешно, ако се съберат хора, ако има подкреп от дупничани, от обществеността, до година може пък да направим по-голямо събитие с по-известни хора. Тази идея ми е така в глад и в сърцето от 8 години насам, 7-8 години вече, не помня, защото тук двора на джамията е страхотно място. Това е според мен най-артистичното място в Дупница, а в същото време най-неизползваното. Тук трябва всяка седмица почти лято да има събития, да има красиви неща, които дупничани да се наслаждават и да се радват. А пък то няма. И ето, аз реших да започна с едни такива събития. Ако се окажат успешни, до година може да се развие и по-голямо и по-широко. Така че моето желание е в Дупница да стават хубави и красиви събития, на които дупничани да се радваме. Тази събота концерта е под наслов по пътищата на Стара Европа. Като дупничани и гости на града ще имат възможност да се насладят през тази първа вечер на красивите гласове на солистите в акомпанимент на цигулка, виола и други музикални инструменти. През втората вечер на 2 септември в двора на джамията ще излязат група Storytellers за джаз концерт, а на 4 септември ще бъде концертът под наслов «Сърцето на музиката». Началният час на музикалните вечери е 19:30 часа, а входът е свободен. Каня дупничани и почитателите по-специално на бароковата музика. В събота ще има страхотен оркестър с барокова музика. Ще бъде красиво в обстановката тук. Облечете си хубави дрехи. Да направим едно красиво събитие, такова каквото Дупница и дупничани заслужават. Музикалните вечери се организират и със съдействието на община Дупница, като предоставят мястото за провеждане.